Здравейте, пичове, не си играем CSGO Deathmatch. Този видеоклип ви го правя с една информативна цел и тя е да ви съобща, че ако някой не е разбрал какво точно, че вече ще има клипови на от време на време ще качвам CSGO. Освен CSGO ще разцъкваме и Minecraft, ще продължим епизодите, ще има клипчета за телефон, от телефон, нали, не, за телефона се обърках. Ще има клипчета за телефон. Ако някой повече обича да гледа, нали, телефонни игри, има телефон, иска да разбере как се играе някоя игра, може просто да гледа. Общо взето, за това го правя това клипче. Горе-долу по-така информативно, да ви съобща за CS. Добре. Общо взето сега ще се качат клипчета на CSGO. Да, сега може да стоя тук да погледате малко CSGO-че. Понеже в моя канал не е имало до сега CSGO. No, in Bulgaria? Yes, I'm in Bulgaria. Беги ли си, бе? Да, бе. И много хубаво е. Къде си? Паза. Пазачик. Да, разбрах. Аз съм черпан. Много шибан топ дет сложиха с ранковите, бе. Да, бе. Бях мастер игра, сега съм готнал. Бях от 0-3, сега съм Silver 3. Аз имах 7 поредни победи, една загуба и Да, факаняци пълни, човек. Само се чуят как да залъгват хората да си я купуват и че толкова сяка и някакви такива и после отсират тотално. Някакво бате нямаш хак, всичките репортват, някакъв идиот та гледа, някакъв идиот та гледа, казва, че си хаки, някой та бана за 30 дена, а пък истинските хакове, всеки път се падам с тях, човек, никой нищо не им прави. Той в един момент писва, човек.
100 победи, една загуба и ранка ти е GG, човек. Много да. Давай. То тряка ми главата, пичуя. То решава не умира. Гикоста. Адиме, Какво каза? Че нещо заби. ако искаш мятни, мога да цъкна. Михо, човек, ще стана. Само да не забравя. Ти как спиш, бе? Към шилка. Чая ще седна. Добре, няма проблем. Адна ли ме? Мисля, това е всичко за този клип, хора, и бай-бай.